приятели от Остин, сърцето на Тексас. Ще направим една сесия от отговори на ваши въпроси по време на Гран При на Съединените щати. И започвам с въпрос на Веселин Цонев, който пита: Росберг ли стана по-бърз в последните няколко състезания или Хамилтън загуби скорост? Това е голямата тема, разбира се, през последните месеци във Формула 1. В навечерието на Гран При на Съединените щати Росберг води уверено пред Луис Хамилтън. И онова, което мога да споделя като първо впечатление от появата на Росберг на пистата, е свързано с начина, по който Росберг възприемаше журналистическите въпроси, много по-уверен, много по-сигурен в себе си е Нико, особено след победата в Япония. Отговори на един от британските колеги, че те му задават подобен тип въпроси за това, че той не е печелил на дадени писти тази година, обаче това се случва. Дали това се дължи на някаква по-добра бързина, която той е добил в последните седмици? Смятам, че по-скоро има едно много добро стечение на обстоятелствата за него. От гледна точка на използването на техниката, от гледна точка на това, че той наистина успява да намери по най-добрия начин възможно най-добрите настройки на своите автомобили в конкретните състезания. И плюс проблемите, които Льюис има напоследък в Формула 1, смятам, че тази съвкупност от елементи води до състоянието, в което се намира Нико в момента. Но пак се връщам към психологическата битка между двамата. Аз лично никога не съм виждал Росберг в такова настроение, с такава увереност, с това, че как преди малко говорил с съпругата си и се чувства прекрасно, дори да се срещне с нас медиите, мисля, че нещата наистина се развиват много благоприятно за него. Но както и самия той каза, има все още 4 състезания, когато правим това видео, състезанието в Съединените щати тепърва предстои, още 4 състезания, има страшно много точки, но като бързина, не мисля, че нещо повече виждаме от Росберг. По-скоро виждаме по-добър баланс в начина му на работа като цяло. Иначе при Льюис, според мен, по-скоро действително има една концентрация на лошо стечение на обстоятелствата. Не смятам, че Льюис е станал по-малко добър пилот. Просто има години, има периоди, в които е по един или по друг начин нещата не се случват така добре, както на човек му се иска, независимо, че той работи по същия начин. Льюис продължава да бъде изключително активен в своята работа и извън пистата. Говори много естествено за него. Това е домашно състезание, в крайна сметка, в Остин, за последните дейности, които имаше, за това, че той се опитва да популяризира Формула 1 в Съединените щати и мисля, че това му се отдава. Но като цяло, наистина смятам, че една балансирана позиция от страна на Росберг в момента му дава много повече спокойствие и много повече сила. Да видим естествено как в крайна сметка ще се развият събитията до края на годината. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с други ваши въпроси.